Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е петък, 21 април 2017 година. Днес темата, по която ще говорим, е разместване или наместване на пластовете. Разместване или наместване на пластовете. А въпросът, който ще ви зададем в нашата традиционна SMS-анкета тази вечер, е: ще гласувате ли за друга партия, ако изборите бяха днес? Хубаво чуете въпроса. Ако изборите бяха днес, щяхте ли да гласувате за друга партия? Знаете как можете да отговорите на този въпрос, като изпратите SMS на кратък номер 1914 с текст да или не. Колегите след малко ще напишат както въпроса, така и краткият номер, на който можете да изпратите SMS. И така, както ви е известно, преговорите по съставяне на бъдещо управление, бъдещо правителство продължават. Днес стана ясно, че двете партии, които оформят или ще оформят по-точно управляващото мнозинство, партията ГЕРБ и коалицията Обединени патриоти, НФСБ, Атака и ВМРО, са разменили черновата на споразумението, коалиционното споразумение. Това е още чернова. Подробности поне отказаха да дадат и едните и другите. Според мен логичното обяснение е, че е хубаво първо да се изчистят и координират, ако има, а то сигурно има някакви неща, които се нуждаят от допълнително уточняване. И вече когато е постигнато съгласие, подпише се този документ, приеме се и от двете страни в преговорите, тогава да бъде огласен, за да не няма разнопосочни тълкувания и излишни така приказки, гадаене и всичко останало. Чак след това предстои обсъждане на структурата на правителството и на конкретните лица, които ще заемат министерски постове в него. Това нещо и двете страни упорито твърдят, че не са го договаряли до този момент. Между другото, аз съм склонен да им вярвам. Но това е от България. Какво се случва всъщност в вътрешно-политическото пространство? Какви са настроенията на хората? Наистина ли има някакво разместване на настроенията и на политическите пластове в България? Или просто става въпрос за наместване за сега? Виждат ли се някакви заявки за нови политически проекти, въпреки че не е минал и месец от предсрочните парламентарни избори? За всичко това ще говорим с моят гост в студиото. А моят гост в студиото е социологът Кольо Колев от Медиана. Нали така, не бъркам, Медиана? Не бъркате. Така съм ви запомнил и да, по памет го написах така. Така. Добър вечер, господин Колев. Преди да започнем разговора по вътрешно-политическата тема, разместване или наместване на пластовете, ще ми се да кажем няколко думи и за нещо, което като че ли започна да става ежедневие до такава степен, че ние започнахме да го възприемаме като част от нормалния пейзаж. И ето ви картинка от днес, от Русия, другия край на Русия. Това е Тихия океан, почти до Тихия океан, Хабаровска област. Колеги, видео. За какво става дума? Сътрудник на Федералната служба за безопасност и посетител загинаха при стрелба в приемната на управление на Федералната служба за безопасност на Русия за Хабаровския край. Това е официално съобщение от Центъра за връзки с обществеността на ФСБ. Нападателя е ликвидиран и тук ви чета точно съобщението, превод на съобщението в 17 часа и 2 минути местно време в приемата на управлението на Федералната служба за безопасност на Хабаровския край влезе неизвестен, който без да пресича установената зона за технически контрол започна да стреля по намиращите се в приемната хора. Загинали са сътрудник на ФСБ на Русия и един от двамата посетители, гражданин на една от страните на Съюза на независимите държави.
Това е съюза, в който влизат голяма част от бившите съветски републики. Така, вторият посетител е ранен и, пак цитат, нападателят е унищожен, на мястото на происшествието се провеждат необходимите оперативно-следствени мероприятия. Още няма информация какъв е нападателя, каква е неговата цел, но по всичко изглежда, че това е типичен терористичен акт. Дали е свързан с ислямския тероризъм или с нещо друго, ще разберем вероятно в следващите часове. Повече информация, поне аз до този момент не намерих. Случаят до някъде напомня на това, което се случи преди броени часове в Франция. Вчера, всъщност в Франция, колеги видео, до някъде казвам напомня, защото там също въоръжен видеоматериал от Франция ще видим ли? Така, знаете, имахме и репортаж и другите медии по тази тема. Няма смисъл да влизам в подробности. Но там въоръжен нападател, който се оказа френски граждан, с едно такова особено френско име. Знаете го, те френските имена от към Близкия изток. 39 годишен е открил стрелба целенасочено с автомат Калашников срещу полицейски пост на пъпа на Париж, Шанзелизе. Знаете вече подробностите, наистина няма смисъл да ги съобщавам, но това вчера, днес пък в Русия, утре един Господ знае къде и тук вече въпрос към моя гост. А моя гост е Колю Колев, социолог от агенция Медиана. Наистина ли ще започнем до такава степен да свикваме с това, че да не ни прави впечатление, господин Колев? Че да не ни прави впечатление, не. Но ще почнем да свикваме или ако трябва да бъда по-точен, ще бъдем принудени да свикваме. Вчера гледах репортаж по една от телевизията от Париж, където репортерката казва и тук, нали, живота почва да се нормализира. Да, заведенията не са затворени, хората си ходят по улиците. Не, почва живота, почва да се нормализира. Ми стана смешно, защото в крайна сметка това, което се случва и в Хабаровска, и в Санкт-Петербург, и в Париж, и къде ли не вече, всъщност все повече и повече почва да заприличва на нормалния живот, който като че ли ще водим от тук нататък. Да, за съжаление точно така. Много трудно мога да си представя в обозримо време някаква друга форма на нормализация, която изключва тези терористични актове, ежедневни, практически вече. Духа до голяма степен е изпуснат от бутилката. Голямата причина за взривоопасното нарастване на тези актове, според мен, те са до голяма степен се коренят в така инспирираната арабска пролет. Това, което до голяма степен взриви арабския свят и което така доведе до и до ислямска държава, и до рухването на много страни в Близкия изток, и до взривоопасното нарастване на така наречен ислямски фундаментализъм. И в резултат, разбира се, Европа също има своята вина, и която до голяма степен сега се изкупва чрез това, което наблюдаваме в сърцето на Европа. Арабската пролет. Да, може би това... Там беше началото. Това отприщи... Не, аз не съм съгласен, че е началото, защото... Не, разбира се... Имаше и преди това. Не. Но това като че ли отприщи тази вълна... Това е вълната. Значи преди имаме някакво не много популярно, така шаващо, перманентно така ислямистко движение. Но най-малкото ние в Европа малко слабо го забелязвахме. И не само в Европа, но като че ли от арабската пролет насам, която беше не просто така
както беше представена, някакъв блясък на изблик на демократичните напани на, на хората там. Нали, от тогава нещата тръгнаха, защото освен всичкото, има и рухване на цели държави. Това е Ирак, това е Либия, това е Сирия, всичко това, което в крайна сметка дезбалансира района. Представете си, стотици хиляди, милиони хора са изхвърлени от домовете си, те са на улицата. Голяма част от тях се чудят кой е виновен. И привиждат, нали, къде привиждат, къде им бъдат сочени, къде са основани, къде с голяма степен и са основани, разбира се. Им се сочат кръстоносците, големия сатана. Кръстоносците, казахте. Да, големия сатана, кръстоносците. Ще ви върна след малко на думичката кръстоносци. Добре, и част от тях, крайна сметка, представете си. Ние разсъждаваме така малко теоретично, нали, тези гадни, нали, ненормалници, дето те взимат едни ножове и почват да колят. Добре, да ме представете си, този човек също имал, да кажем, жена, две деца, минали отгоре, бомбандири, той не причем за какво става дума, те убити, семейството му убито. Разбирате ли, Разбирам. Ние малко или много така гледаме, като че ли постфактум, когато гледаме момента, в който той взел... Когато се отворя кутията на Пандора, то може би за това и някои хора не предупреждават, и тук в България, така да внимаваме точно какво правим и какво допускаме, какво не допускаме и как реагираме. Защото аз изпомням, примерно, айде не Косово, там си имаше напрежение от преди това. Но в една Босна, всички помним, поне хората на наша възраст с вас, Сараево, прекрасния град, Олимпиадата, зимната в Сараево. Абе да, не беше от най-демократичните страни Югославия, факт е, но беше по-демократично в България, ако за това говорим, както не, да не се отклоняваме. Хората живееха сравнително добре, сравнително. Добре и живееха общо взето съгласие. Имало е вероятно някакви напрежения, със сигурност е имало, но озлоблението, което започна след окървавяването, то започна даже, конкретният инцидент беше една сватба, ако не се лъжа. Но озлоблението, което започна след това, след разразилата се война, след насилието и хилядите, десетките хиляди жертви, това се превърна в рана, която до ден днешен там кърви. До ден днешен там има напрежение, до ден днешен там има включително и български контингент, който мироопазва, така да се каже. Слава Богу, не се стрелят по улиците, но напрежението остава. Разбирам ви, напълно ви разбирам за това. Само, че има един друг въпрос. Добре. Хората, които емигрираха тогава, избягаха от конфликта в Босна и Херцеговина, и околните територии на Хърватска, да кажем, от боснански, мусулмански происход, част от тях от сръбски или от хърватски, се преселиха предимно в Европа и в други страни, в Западна Европа. Някои от тях се върнаха, някои останаха, но като че ли те се интегрираха. Докато да, тук една голяма част от атентаторите въобще нямат никаква нито родствена, нито друга връзка с хората, които наистина пострадаха от разбиването на държавите. И от военни действия, от това, че са пострадали техни роднини, да кажем, техни близки семейства. Напротив, его случая в Петербург се оказа, че е замесен гражданин на бивша Съветска република. Сега по памет да не объркам, но мисля, че беше Киргизстан. Узбек. Той е узбек етнически, но е родом от Киргизстан. Има там са население смесено в тези територии. Родом е от там и с такъв паспорт. Отишъл гастарбайтер в Русия, между другото намерил се на лоша работа. Те тип примера. Ето го пък, той е другия симпатяга. Френски гражданин, Господ знае от кога живее там, може и там да е роден, даже както много от хората бяха родени там. Твърди си, че е роден във Франция. Да. Бил замесен в някакви криминални прояви преди това и забележете. Според източниците, радикализирал се, некъде да е в затвора. Третия пример. В германското разузнаване едва сега започнаха да излизат данни. Те явно са имали по-рано разработки, че не в една, не в две, не в десетки,
а в стотици джамии, стотици, в Германия се проповядва точно радикален ислам. Не идеите на Корана, а радикален ислам. Ислам, който проповядва, че германската държава, светската държава трябва да се унищожи, това трябва да се замени с шарията и който, нали, се противопоставя на това е враг и трябва срещу него да се води война и той да бъде подчинен или убит. Къде? Тук нещо, грешката май не е само в вие правилно посочихте този конкретния повод, разбиването на тези държави, с тъй наречената арабска пролет. Май грешката започва много-много по-отзад. Години преди това много. Грешките са доста, но вижте, казахте за Босна. Тези хора, нали, босненски мюсюлмани, отиват някъде, но да сте чули нещо за босненски мюсюлмани, които прави проблеми, някъде се радикализира и така нататък, не. Защото за хора, които са участвали в войната в Босна, предимно обаче от происход. Да. Отвън, от целия свят. От целия свят, да, имаше там. Особено имаше, от руските републики, там Кавказ, имаше, и там имаше наемници, да. Които сега участват в тези атентати. Да, участват, но става въпрос, говоря за другите хора. Вижте, както и в България. В България има голям проблем с ромите, които са до голяма степен неинтегрирани и които бяха тръгнали така по времето на соци или тоталитаризма, както искате да кажа. Абе, там не беше напълно, но имаше някаква тенденция. Не беше напълно, така, но все да, пак имаше, да, имаше ясно доловимо, нали, опит за интеграция, за правене на тези неща. Но да кажем, до голяма степен ние нямаме проблем с българските турци. Дори ако щете, въпреки че беше нанесена голяма рана на тъканта на обществото с безумието на възродителния процес, защото въобще нямаше нужда от такъв насилствен похват. Българските турци малко или много, нали, се интегрират в българското общество. Те са хора работещи, хора, които си търсят прехраната, които си отглеждат децата, които си пращат децата да учат. Много съм бил из тези краища. Така познавам ясно за какво става. Въобще там няма идеята за 5, 6, 10, 20 деца или такива неща. Или пък за халифат. Или за халифат. Трябва да избият или за халифат и всички тези неща. Всъщност, май ако не ги, ако няма кой да ги настроява и надъхва, тук може би някаква, да, но тук, някаква грешка вижте, има и ние българите, поне по-крайните от нас. Но факт е, че ама вижте, той отвън има, дойдоха многото сигнали. Той е и бизнес. Той до голяма степен и бизнес. Защо се строят толкова много джамии? Нали? Има стара джамия, но даже построим и нова джамия. Просто защото е бизнес. Дава фонд от Саудитска Арабия, дава пари за джамия, тя се учредява за 500 хиляди долара, джамията се построява за 300, 200 се прибират. Нали? Ама знаете, че те пари от тези фондации, както казах, Саудитска Арабия и друга, те не ги дават просто така. Да, и те не ги дават просто така. Те заедно с това се карват и хора, обират си пак местни момчета, точно ги така пращат. Еми, извинявайте, каква е, това е пълно безумие, ти да повериш българското, мюсюлманско вероизповедание на турския дианет. Как ви се вижда и тази работа? И това не е от вчера. Вижте, това не е въпросът ние да вземем само да обвинявам Бойко Борисов в първото му правителство, но то не е от тогава. Не е от тогава. Станишев да обвинявам, но то не е от тогава. Не. Значи, това започна май в края на 90-те години още. Зай, въпросът е в следното, че значи ти настрадин ходжа, не тъма си научил магарето да дадете, то за очи умрял. Извинявайте, но ако ние не се грижим именно за вероисповеданията, християнското, православното, мюсюлманското, което малко не много е традиционно за все пак 10% от българското население. Най-малко 10% са от нас. Да, и вместо това ти да го джиросаш на Саудитска Аравия, на Турция или на някой друг, нали, които да инфилтрират свои преподаватели и така, те да си играят със своите игри. Наша грижа и затова аз казвам браво на президента Радев, който повдигна този въпрос. Аз съм съгласен с вас. Днес, значи за уседналостта. Само ще вметна, че тук от тази телевизия и някои политически партии са го поставили, имаше и законопроект даже в миналия парламент, са го поставили преди президента Радев, но е факт, че Радев е първият български президент, който ясно го казва, че това е много голям проблем.
Чето е много голям проблем и той е принципен проблем. Значи, те го псуват там, умните и красивите. Обаче, извиняйте, нали, ще интегрираме, нали, ще приобщим българите в чужбина. Извиняйте, скоро българите в чужбина ще станат толкова, колкото са българите в България, с право на глас. Нали, имаш близо 2 милиона, 1,5 милиона хора, които имат право на глас навън, извън страната. В страната гласуват 3 милиона, 3 милиона и 100 хиляди, 200 хиляди. Извиняйте, нормално ли е някой отвън да определи как ще живеем ние тук? Вижте какво стана с референдума на Ердоган. Белгия, Холандия, Германия гласуват, тези хора, които са там. И които няма да сърбат по парата. И няма да сърбат по парата, гласуват за референдума, нали, Турция да се превърне в една доста съмнителна, демократична страна. Нали, с един президент, който почва да придобива изключителни правомощия. И тези хора отвън ще определят на хората вътре как те да живеят. Извинете, това е абсолютно неморално. Това е едното, което Радев постави. Нали, за уседналостта. Да, но трябва. Ние тук сърбаме, гласуваме и си носим отговорността. Човека в Аделаида, значи гласува, но не носи отговорността. Значи ние утре може да се псуваме. Место. Това беше в Австралия, нали? Да, е, хубаво място. Кенгуро, това е. Уелингтън, примерно, там пък има кивите и така нататък. Но не е там въпросът. Въпросът е, там ги удариха някакви наводнения, нали, какво беше? Земетресение в Нова Зеландия. Слава Богу, те си знаят, че там има земетресение и си строят добре. Но въпросът е в това, че, разбирате ли, нямам нищо против българите в чужбина. Не казвам, те са бегалци. Всеки се спасява, всеки решава своя живот. Един го отнася живота на сам, друга на друго място. Говоря за принципа. Значи въпросът е, че тук българите в България, всички, които сме в България, независимо дали сме арменци, турци, цигани, какъв, които сме, ние сме българи тук и плащаме, нали, за нашия избор. Контратезата обаче, тази контратеза аз много я харесвам, направо мед ми капе на сърцето, като я чуя, ама ние ви отвънка с нашите пари ви издържаме, иначе ще умрете от глад. Това е едната контратеза. А втората контратеза е, те умните избягаха навънка, пък вие само тапанарите останете в България, да. Затова си избирате такова ръководство. Сега, по втората контратеза ще поговорим малко повече, точно в качеството на социолог, да видим как пък гласуваха българите в чужбина и имаше ли особена разлика в повечето случаи от гласуването в България. А по първата контратеза какво ще кажете? Ние тук с вас, дето намързеливи, не работим и те ни хранят отвънка. Когато отивате в така супермаркета, да си купите салам, вие какъв сте? Според тяхната теза, вие сте инвеститор, защото купувате, отивате в супермаркет и си давате пари. Нали, според моята теза, вие сте клиент. Нали, те били най-големият инвеститор в страната. Извиняйте, най-големият инвеститор в страната са българските граждани, тези, които сме тук, които даваме някъде от порядъка на около 40 милиарда. И малко отгоре, 40 милиарда за бюджета на тази страна. Искате ли да за разлика от тези хора, нали, които дават 1 милиард и 400 милиона, си речи около 40 пъти малко по-малко, 40 пъти по-малко, но претендират да бъдат цвета на нацията и най-големият инвеститор. Ми вижте, някакси не съм много съгласен. Знаете ли колко е брутният вътрешен продукт на България за миналата година? За миналата година мисля, че беше някакъв порядъка на около 90 милиарда лева. Малко 90 милиарда лева. 92 милиарда. За тази година се е планиран около 100. Няма да стигне 100. Това означава висок ръст. Чуви Господ, да, ама сега, така. Не? Няма да спорим за това. Важното е, че над 90 милиарда. Сега, на този брутен вътрешен продукт има наистина сериозен пренос на парите, които нашите съграждани. Огромната част, от които не са отишли в чужбина да си правят кефа, да си варят хляба, да се реализират и това е тяхно право. И ние трябва да поддържаме връзката с тях и трябва да държавата да подпомага и дори да отделя въпреки скромните си възможности някакви средства, за да се поддържа тая връзка за български училища, за културни мероприятия и така нататък. Това, тук спор нямаме. Мисля, че едва ли с някакво ще имаме спор. Но парите, които те пращат на своите роднини тук, в България,
са между милиарди и половина и 2 милиарда по различни оценки. Лева говоря. За миналата година казва... бяха изчислили пред данни на БНБ 1 милиард и 400 милиона. Добре, лева. Понеже има и скрити такива. Да, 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 кажем, да. Носене на ръка и прочее. 2 милиарда да ги кажем. Добре, да, няма лошо. 2 милиарда. 2 милиарда обаче е малко над 2% от брутния вътрешен продукт. Не казвам, че нищо. Важно е. Първо. Второ. Те отиват при техни роднини. Когато аз дам пари на моята майка, не се пише за голяма инвеститора в България, нали така? Именно. Нали? И така. Следващото нещо, което е... Аз много се извинявам, но... ако, когато имат деца тук в детска градина или в училище, също така и при медицинска помощ, която им се осигурява, тези те пари идват от вашите данъци, от моите вашите данъци. И от вашите, уважаеми зрители. Пенсиите, колкото и мизерен да са, да са в България, но се плащат от нашите отчисления и от бюджета, който ние генерираме. Ние всички тук в България. Точно така е. Тоест, това е резонен въпрос до каква степен, без да се къса връзката, но до каква степен наистина има равноправие между едните и другите. Защото се появяват едни суперграждани. Суперграждани, който има право да гласува на референдума на Ердоган, има право да избере кмет на Истанбул и президент на Турция, в същото време обаче има право да избере кмет на Кърджали, президент на България и депутатите в България. Извинете. Аз защо не мога да отида в друга страна да гласувам така? Значи тук тезата, колкото и да е спорна, тя трябва да се обмисли внимателно. Може би... Защо виждате нещо спорно? Няма, според мен няма нищо спорно. Те казват така, ама ние, тези хора, ако не гласуват, българите в чужбина, говоря, нали, едва ли не ще ги отблъсне. И вижте, сестра ми има двойно гражданство. Тя живее в Бразилия, професор е по макроекономика, вече... Добре, 40... жива и здрава. Жива и здрава, 40 години. Но тя казва, аз нямам морално право да гласувам. Мога да гласувам, нямам морално. Аз интелигентна жена и да разбира. Аз не съм в част с тези неща. Пък и освен това, аз тук живея. Аз няма да плащам за моя избор. Дали? И както виждате, по никакъв начин, обаче аз не съм отблъснал сестра си. Не съм я така отласнал от българското, от това, че тя си идва, че обича брат си или ходи се вижда с нейните приятелки и така нататък. В този смисъл, нормално е, напълно нормално, няма нищо спорно в това. Проблемите на една общност се решават от хората вътре в тази общност. Значи ние сме българи в България и ние трябва да си решим проблемите на България. Ние плащаме за своя избор. Ние плащаме с това, че ще търпиме някои дълги години, че той ще взима заеми, ще ни товари. Ние утре ще трябва да ги плащаме с безумията в властта. Всички тези неща. Нещо, което другия човек не прави. За него гласуването до голяма степен е като да играеш на виртуална игра. Нали, натискаш някакви копчета, там убиваш някакви лоши, нали, пък те или те те убиват, но ти слава Богу се седиш цяло и нямаш никакъв проблем. Има и нещо друго. Информацията за това какво се случва в България и всъщност какво би трябвало да се промени, кои са лошите, нали, в тая игра, кои са добрите, пристига през медиите. България обаче е настой, кое място беше по медия на свобода? Чието и продължава да затъва. И получаваме едни много интересни такива, как да кажа, криви медийни огледала, които достигат до определени хора и те живеейки отвънка, дори не знаят дали това, което ни се представя, е поне, що горе, близо до реалната картина. А пък медийните влияния, и то, за съжаление, на големи, на определени групировки... Дори да са абсолютно верни. Значи, това е малко като... йога теоретик. Нали, той така това беше добро. Гледа така и казва, ай, гледай как той си гъне крака, да си слага назад, всичко това е много хубаво. Само, че това е теорията. Нали, дори да е абсолютно вярно. Нали, той не живее този живот. Той не върви. Нали, в медиите ти не виждаш, ти не можеш да усетиш миризмата на немития човек, който е беден и рови в кофата за буклук. Нали, това в медиите го няма.
Няма го проблема на седат с някакви лети жени на някаква дълга опашка, която посмъртно няма да свързи, за да отидат на преглед на лекар, примерно. Всичко това нещо в медиите го няма. В медиите има някакви така, ето тук, в Хабаровск, там, в Санкт-Петербург, в Париж, нещо станали някакви неща. И на фона, и всичко това става на фона на така една Шанзелизе, където греят едни светлини. Даде, ама като се дръпнеш настрани от тази медийна картина, нали, отиваш в някакъв Моленбек, където не можеш да влезеш с камера и да видиш как живеят хората там. Не можеш да усетиш миризмата, чувството на безнадежност, ако щете. Всички тези неща, които в крайна сметка правят истинския живот. Тези хора, да, може да са страшно добре информирани. Да, може да се получават от медиите, но те не живеят този живот. Те не могат да го усетят с гърба си, с кожата си, да го подушат. Разбирате ли? Това е големия проблем. И поради тази причина, аз мятам, че категорично просто трябва да се въведе идеята за уседналост, да, напълно зло, но хората, които живеят в България, гласуват. Просто като вода и хляб. Също, другото нещо, което Радев също повдигна, защото ние тръгнахме оттам, нали, сега, грижата за вероизповеданията, грижа на българската държава. Ето. Значи категорично. Значи тук трябва да се вземат всички... Законопроект, пак казвам, има такъв. Да, ще направя реклама. Зрителите знаят на кого симпатизирам. Патриотичен фронт имаше законопроект, който влезе в парламента. Просто не остана време да бъде разгледан. Факт е. И в това отношение аз няма как да не се съглася с президента Радев, защото да, ще се наложи да платим и от бюджета, ама това е много по-добре, отколкото да ми плащат някакви с неясни какви интереси там от нея са челмите. Извинайте, ама... Ма няма значение дали са... Няма значение, даже не трябва да се дали по този начин. Аз говоря за менталитета и за това, което проповядват, а не за това, че те вярват в Аллах. Нека се вярват хората. Това са и тяхно право. Вижте, аз не съм много склонен да приемеме, че те, примерно да кажем, някои турбодемократи и така нататък, са много по-добри от тези. Те се приличат малко в сляпата вяра, за която бронебойни патрони няма открити, нали знаете? Да, но могат да ти нанесат голяма... Могат, да. Могат. Ми извиняйте, как същите тези турбодемократи, нали, направиха това, от което ние страдам. Та, извиняйте, Колин Пауъл, чудесно изглежда човека, нали, така, интелигентен, научен, генерал, щабни, академии, така, размахва епроветката с биологичните оръжия за масово поразяване пред ООН не на Садам Хюсеин. След това ги търсиха 4 години в оръжията и така и не ги намериха. Какво стана в Либия? Какво стана в Сирия? Да ви кажа, има същите тези супер много добре облечени. Има някаква надежда за западната демокрация, защото излъгаха много грозно за химическите оръжия, че Садам не ги било унищожил. То после и Тони Блеер се призна, нали, как лошо бил подведен и не знам какво си. Излъгаха. Ама в Косово? После ги досрамя обаче да сфабрикуват там някакви, да намерят, защото може да намерят от някоя страна някакви остатъци, да си да кажат, ето намерих. Но там ги досрамя. Има някаква надежда. Гледайте малко по-светло на нещата. Да, може би. Да. Тая история сега в Сирия отново също адски мирише с химическите оръжия на Скалъпена. Но ние се заравяме в конкретни такива неща. Аз искам да ви питам нещо друго, свързано наистина с работата, като социолог. Ние тук тъпите, нали, грозните, дето селендури нищо не разбираме, и елита на нацията, който е навън. Как гласува елита на нацията, който е навън на президентските избори, да си припомням? В Съединените щати кой спечели? Аз не си спомням да е спечелил. Кой беше кандидат на... Цецка Цачева. Не. Съединените щати спечели. Не, Робер Радев спечели. Не си спомня Цецка Цачева, май да кажем, тя също беше оплюта, да е спечела, да кажем, кандидата, който беше толкова неистово подкрепен от едни умни, красиви, не знам какви си Трайчо. Не спечели, нали? Това е... Кой спечели въобще в целия това, свят? Това са абсолютни такива... Искате ли иллюзии? Да изварим резултатите? Няма. Махаме резултатите от Турция, където от 90-те, не знам колко, се гласуваха за две партии. Махаме ги тях и гледаме резултатите в останалите страни, да ги сравним с резултатите в България.
7% за Патриотичния фронт, иначе е 9% България. Като извадиш резултатите от Турция, ще станат 9 и нещо, даже повече отколкото България. Всички останали партии се движат в рамките на 2-3% плюс или минус. В отделни страни, където имаше много усилена пропаганда, имаше там новите проекти, които не направиха пробив. Толкова с край. Да, то точно така е. Но вижте, това е абсолютно така някаква илюзия, че едва ли не там е отишъл цвета на нацията, пък тук са останали грозните и тъпите. Нищо такова няма, да? Между тези хора, които отидоха там, има, разбира се, високо квалифицирани. Да, и хора в трудоспособна възраст, което... Да, млади хора, които искат да... Беше хубаво да имахме условия да останат тук. Да, хубаво. И трябва да го създадем това условие, да, част от тях да се върнат. Да бих била царица, каза втората девица. Така да, само така, че да. Реалността беше друга. Така е, да. Така че, но там има всякакви хора, в това число и този същия българин, който изрита от това момиче в берлинското метро. Да. В берлинското метро. Да. Нали, и той е от така наречените българи в чужбина. Така че има всякакви хора. Не трябва да се... Не може да се поставя някаква така... Два ли не? Умните и красивите са там, затова не трябва да ги слушаме. Трябва да слушаме и трябва да се съобразяваме с тези, които са хората тук и които плащат за това управление, в крайна сметка. И като дойдохме до социология, до разместване или наместване на пастовете, първо един въпрос преди социологията. Имате ли впечатление, че като че ли точно в този сега преходен период, в който парламентът току-що започна работа, но ново правителство още няма, като че ли се опитва някой да създаде някаква, как да кажа, допълнително истерясване на обстановката. Сега, може и случайно да е съвпадението, ама тая история около нова телевизия. Няма да влизам подробно, защото не знам кой е крив и кой е прав. Mm-hmm. И тая винаги е деликатна така ситуация. Много неща чух и прочетох. Но да, истерия около това, тук е цензура, пък той е се намесил, пък тая, защото назълва му е, търва му, имала депутат от ГЕРБ, пък другата истерия около записа, mm-hmm, който изтече на Сашо Дончев. Странно. Изтичане, запис, качен. Почват и ни обвинения, и ни обяснения. Изведнъж се намръдва като посредник един виден функционер и едър богаташ от БСП, господин Гергов, че е бил посредник между въпросният Сашо Дончев, той пък едър бизнесмен, представител на и председател на от работодателските организации, газовия бизнес, да не казвам от кога, скандалите около него или свързани с него ги помним от 90-те години още. От друга страна главният прокурор, който отива на някакси една такава среща, която не е много регламентирана, и почват да се говорят и на такива неща. Едни сърдици, вече не млади мъже, мъже с кожени дрехи, почват на чумерно бяват екрана, дават пресконференции, правят разследвания в кавички, които се оказва, че един от лидерите на Патриотичния фронт. Видите ли, има хотел? И това било конфликт на интереси. Хотелът от 2004 година, между другото, купен беше от частна фирма, която го беше приватизирала и го беше затворила и беше руини. И всичко останало, това са, нали, това са детайли. Ще започнат сега да излизат, предполагам, някакви други такива неща. Яз свързани с БСП, т.е. вече около господин Гергов, нали, започна да... Яз свързани с ГЕРБ, аз някой друг от... Това... Има ли опит наистина за някакво истеризиране на обстановката сега преди да се състави правителство и да започне работа? Определено може да има подозрение, че някой бърка... Чува се, че големи медии ще се продават. Например, нова телевизия почти официално се говори, че и се търси купувач. Да, и някой бърка помията, нека така да се изразим по-ефемерно, нали, за да евентуално да се реализират по-изгодни сделки. Нещо, което, разбира се, напълно възможно. Тъжно е, че продължава вече толкова години. Това дълбоката неяснота около
собственост на медии, нали, кой какви интереси, от къде се финансира, кой какво защитава. Но, да, това е именно причината, поради която вие казахте, България е на 134-то място по свобода на медиите. Аз си спомням, че 2010 година се обсъждаше един такъв законопроект. Между другото, тогава депутати и от ГЕРБ, и от БСП имаха доброто желание. Аз бях заместник-председател на медийната комисия. И също да, бях дал предложения да се стигне до крайния собственик. Уж гласувахме някакви такива текстове в комисия, после ги фризираха. Най-много съпротива срещахме точно от големите, как да кажа, телевизии, медийни групировки и вестници, да се стига до крайния собственик. И накрая така беше приет текстът, че останаха вратички и до момента не е ясен. Собственика на телевизия СКАТ е ясен. Кой е СКАТ ОВД? Има го регистрацията поименно. Така. Дали има нещо друго зад тази истерия? Без всяко съмнение. Значи първо умните и красивите отпаднаха от парламента. Различните форми на реформатори. Да, България, Нова република, ДСБ, СДС и така нататък, които без съмнение сега ще търсят някаква форма на реанимация. За целта на тях им трябва нещо да дуднат, нещо да дигат шум, нещо да се изявяват. Знаете ли, ще си позволя да вметна. Съжалявам, че ви прекъсвам, но ние така или иначе влязахме в режим на диалог, а не на интервю. Знаете ли, кое за мен е най-неприятното в такъв тип изяви, включително на някои от тези? Те понякога, не рядко, се опират на действителен проблем. Реален проблем. Изнасят го и зад реалния проблем обаче започват да създават цяла мрежа от внушения, които изкривяват проблема и водят в съвършено друга посока. Хората обаче го видяха и ги наказаха. Ами, вземете за пример Христо Иванов за пореден път. Той ще прави така реформа на правораздавателната система. Как ще прави реформа? Има една единствена фиксация. Нали? И това е главният прокурор. Ма няма никакво значение какво се случва. Главният прокурор да си подаде оставката. Главният прокурор трябва да сменим главния прокурор. Това той го дудне вече 2 години. Това ще промени ли решението на съдията, който отнема чуж бизнес, затваряйки си грубо очите, ама съвсем не както темира с превръзките, нали? Има и кантар там. Ще го промени ли? Или пък ще промени ли решението на съдията, който по делото за монополиста пише заключение, което е точно обратното на преамбюла, на фактите в делото. Той пише обратното. Пише отначало фактите, след това пише обратното. Ами спомнете си Приморско от магистратите, които бяха захлебили, така, взимайки парцели, като крайно нуждаещи се. Какви бяха те? Прокурори или съдии? Съдии бях. Правораздавателната система не се състои само от прокуратура. Тя се състои от съд и прокуратура. Въпреки, че е вярно, че по така построена българската прокуратура, винаги ще има проблеми с нея. Точно ама така. Ама това не става с истерични прясъци. Точно така. И идеята, че ще смениме единия главен прокурор с друг главен прокурор, системата си продължава да бъде абсолютно същата. Нещо повече бих казал, че, пример да кажем, Татяна Дончева, имаше много по-добри идеи, но разбира се, тъй като те не са толкова красиви, те не се чуват както другото. Изглежда протичко. Махаме лошите, слагаме добрите и всичко цъфва и върз. Само, че точно... Слагаме ги по едни проекти, които сме писали в продължение на 7-8 пъти сме ги писали различни, всеки път с различен транш, от между 100 и 300 хиляди долара са траншовете. Ние си живеем добре, не сме влизали в съдебна зала през живота си, обаче даваме акъл. Е така. Да, но това е... и тези хора сега ще дигат шум, без всяко съмнение. Те са на... Вие казахте, избирателите ги наказват, да, но те искат... Дали обаче искат... не е жалко, че няма наистина една така автентична, дясна, консервативна партия в парламента? Защото ГЕРБ, да, те са десница, поне по редица техни действия, включително и сега в споровете с бъдещите си партньори се видя това.
за дигането на доходи, за дигането на пенсиите, те бяха на откровено десни такива позиции. Дали не е лошо това, че в българския парламент няма обаче не така народняшка дясна партия като ГЕРБ. Тя е малко партия на властта, нали? Ясно ли е на двамата за какво говорим? Няма нещо някаква малко, автентична... Точно си. Да, да, да. Тя така и възникна всъщност. Да. Аз не съм сигурен, но това са мои разсъждения. Не съм сигурен дали ако 2-3 години са извън властта, дали няма да се разпаднат. Но може би вече, може би вече и не. Структурираха се. Не знам. Да не влизам в... Ще го видим. Няма дясна... такава дясно-консервативна реална партия. А не някакви измислени уж десни, но всъщност неолиберални такива формации, в които дясното им е много под въпрос. Както, впрочем, и за левицата. В това отношение БСП май почна някакси да се... По-скоро това, което вие артикулирате не толкова наличието на дясна или лява автентична или така, пледирате за партията на здравия разум. Било то в дясно, било то в ляво. Да, да бе, хубаво да има една такава лява, една такава дясна, да, нали? Хубаво и... една патриотична да има, нали? Да, по-голяма, но, или по-малка. Но разбира се, е тържество на здравия разум. За съжаление, много често политиците, когато станат политици, когато ги изберат, почват да се изживяват като знаеш ти всичко. Нали, не го интересува. Често пъти те не се интересуват знаеш ти хората какво могат да кажат, какво могат да предложат. Той си знае и си върви. Въобще не го интересуват така аргументи, възражения. Често пъти, разбира се, зад тази праволинейност не се крие само тъпота, а се крие и... тройка кебапчета с гарнитура. Да. Нали, но това е тежното. Дали ще се появи в обозримо време, за сега не се вижда нещо подобно. А нов политически проект вижда ли се? Поне вие привиждате ли такива... Имаше сериозна възможност той да се появи в лицето на Слави Трифонов. Само, че... тук Слави Трифонов някак си не му стигна уража да се хвърли в блатото. Тъй като, разбира се, когато се хвърлиш политиката, ти можеш да получиш и позитиви, но разбира се, си носиш и негативите. Нали, той реши да играе и така, и душа в рая. Нали, и хем да е водещ на популярно предаване, хем да оказва влияние върху политиката. Да, да, обаче това не става точно така. Така че мисля, че той пропусна своя шанс, имаше този шанс. И подобна партия би имала доста сериозна така обществена подкрепа, най-малкото като алтернатива на основните политически партии. И тук въпросът е доколко обаче би представлявала алтернатива, поради една много простичка причина. Аз мога да разпозная кога ми говорят политици от БСП. Имаше един период, в който трудно се разпознаваха, но сега вече мога да разпозная. Мога да разпозная кога ми говорят политици от ГЕРБ. Само по думичките, които, нали, са по-дълъг пасаж. Мога да разпозная кога ми говорят и патриотите. Мога и ДПС да разпозная. И те имат някакъв свой облик. Сега аз защо не ги харесвам и как не ги харесвам и какво мисля за тях е друга тема, но мога да ги разпозная. Аз обаче не мога да разпозная зад какво всъщност ще ми застанат, освен зад гръмки фрази, една такава формация. Вие казвате алтернатива. Алтернатива в смисъл, че те може да обере някакъв протестен вод. Добре, а после какво правим? Защото то така е лесно. Всички са лоши, те са маскари, аз съм тук герой, аз съм пича, нали? Имаше един, дето казваше, България не ме обича, пък аз съм егати пича и сега е в Америка. Между другото, вие точно цитирахте платформата, при която дойде Бойко Борисов. Да. Синца са маскари, крайно време да ги набием. Не, бяха му написали все пак. Не, аз следях ми вашето. Как? За 20 години никой нищо не е направил в тази страна. Да, бяха му написали програма, че правим първо това, второ това, трето така е, четвърто. Попробили се. В общи линии платформата беше
за всички тези години никой нищо, само крадат и грабят. Крайно време е да ги набием, да им вземем парите, колите и жените. Добре, господин Конев, какво сега поредния месия спасител ли ще докараме? Царя се докарахме, Бой говори за се докарахме, то обаче остана дълговечен. Три пъти, като си го избираме отново. Предполагам, не аз, предполагам, не и вие, не знам ваша се работа, но три пъти си го избираме, факт е. То точно така. И сега поредния месия, стига бе. Значи, да, както казах, имаше шанс да се появи в лицето на Слави Трифонов. Да? Хората предпочитат, нали, китайците казали, големия път си изорява с малки стъпки. Да, да, ама хората не им се ще малко толкова дълго да се върви с малки стъпки. Ако може сега, веднага и то вчера. Тук сега и веднага, нали, и най-вече да, от една страна да стане да се махне с магическа пръчка и нещата да се оправят. Като... А пък аз да не са напълно за целта. Е, и да вземем на лошите гадовете парите, колите и жените, да ги раздадем на бедните, някаква форма на експроприация на експроприаторите, където изведнъж ще заживеем мирно и щастливо за сметка на мръсните тунеяци, които толкова години ни грабих. Разбира се, една илюзия, защото новото общество, някои го наричат пазарно, други капиталистическо, не предполага точно тези действия, а пък и освен това тези действия водят до... До още по-неприятни последици. Аз се извинявам, старото предполагаше ли го? Дойдоха, да, вярно, взеха, имаше някакъв елемент на социална справедливост. Взеха колите, парите и жените, имотите и така нататък на едни хора. Почнаха да работят. Аз не си спомням този ранен период, защото съм роден началото на 60-те години. Но са започнали да работят и много бързо се оказва, че някои са много по-равни от другите. Значи, ако четем за привилегиите, които тези някои са ползвали, докато моят дядо, моя баща, моята баба, моята майка и така нататък са блъскали. И как спестяваха, аз си спомням, нали, по какъв начин. Да, бе, по-спокойно се живееше, но си спомня как спестяваха, как постепенно нарастваше наистина благосостоянието. Okay. Не е станало изведнъж, е така. Как постепенно с десетилетия труд нарастваше, а някои хора бяха все по-равни и по-равни. Ходиха по чужбина, караха хубави коли, спяха в хубави вили. Тоест, извинете, но и тогава и в това общество равенството беше, за съжаление, иллюзорно. Нямаше толкова очевидно разделение, нямаше без така очевидна мизерия. Без всякакво съмнение. Това с мизерията е ужасяващо, наистина, да. Това беше аргумент, с който аз с дъщеря ми, тя ме пита, добре, кога беше по-добре, сега, тогава или сега? Аз си обясняваме. Виж, тогава... Бяхме по-млади. Трябва да се запишеш на опашка за цветен телевизор. Факт. И струваше колкото 6 заплати на цветен телевизор. И на месец юни трябва на 10-ти да отидеш да се презапишеш, защото иначе си загубиш реда за следващите 6 месеца и така чакаш 2 години, докато дойде цветен телевизор. И много трябва да внимаваш, защото може да ти се падне Велико Търново с дистанционно или без дистанционно. И тя така гледа и каза, ако е съветски, трябва да ви можеш да не правя в понеделник. И така нататък. Да. И тя ви каза, значи, нали, сега е по-добре. Викам, гледай сега, елат сега тук. Тук на паркинга долу беше моят Трабант и имаше още една Шкода и една Жигула. Сега гледай, тук долу е така. Значи сега е по-добре. Викам, а видиш ли е там човека, който бърка в кофите? Тя ви каза, да. И вика, него го нямаш. Чека се, значи тогава е било по-добре. Вижте, без всякакво съмнение, онзи строй има много важни социални предимства. Значи това е здравеопазването, образованието на децата. Всички тези неща, без всякакво съмнение, са огромно, огромно предимство. Да, разбира се, има известно неравенство, което се изживява, разбира се, много по-силно, от 100 пъти по-голямо неравенство. Да, така да. Но предишното неравенство се изживява ще много по-силно, защото в основата на едно общество седи идеята. Беше твърдението, че няма да го има това неравенство. Да, да го има, да. Но възможно ли е да постигнеш в рамките на това общество, капиталистическо, пазарно и така нататък, да постигнеш поне частично нещата, които гарантираше предишното. Да кажем образованието. Да, напълно е възможно. Мисля, че е възможно. Напълно е възможно. Възможно ли е да гарантира да,
така да постигнеш така относително достъпно здравеопазване. Да, пълно е възможно. Възможно ли е да постигнеш, примерно, грижа за бедните, за възрастните хора, с социален патронаж и всички тези неща? Нали, непрекъсно се фиксират, ама пенсиите, не са само важни пенсиите. Значи, може да не увеличаваш пенсиите, но да направиш такава система, която да покрие огромната част от хората, от пенсионерите, които са възрастни, които нямат деца, защото и това е проблем. Децата бягат в чужбина. Нали, какво става с тези възрастни хора, които вече са немощни, не могат да се движат? Нали? Тук ще влезем в друга тема. Аз ще ви кажа можеш какво ли, става. Можеш ли да нападат ги, ограбват ги, убиват ги, изнасилват ги за една пенсия. Така, ама можеш ли да оправиш? За няколко лева. Така, можеш ли да оправиш и това? Да, можеш. Можеш, но става бавно, трудно, последователно, целенасочено. Хубаво, както са казали братите китайци, стъпка по стъпка. Но може да се постигне. А не просто да мечтаем за миналото общество, защото да, то може да е имало добри страни, но то си отиде. Отиде си под така благосклонните погледи и възгласи на хората, които сега в голяма степен страдат от неговото заминаване. Спомним си преди време, 90-те години беше началото на демократичните промени. Отивам на един митинг. Един човек се дере. Комунистите в Сибир! Долу! А той такъв човек, окъсеничък, нали, така, очевидно, така, бедничък. И така си го гледам и си към Боже Господи, ако знаеш какво те чакаш, тук че викаш, не си давам комунизма, не си го давам, моля ви. Но сега да, това няма, е положението. Няма ли още нещо? Ние се върнахме назад и аз, когато започвам такъв разговор, винаги се опитвам, живял съм и в двата строя, вече горе-долу стана еднакво време и в двата. Казах ви коя година съм роден, смятаме коя година. Не, горе-долу еднакво време в двата. Вярвам, че по-голямата част от съзнателния ми живот е вече след 89-та година, защото преди това съм бил все пак дете, нали? Аз съм живял и в двата. Не, достатъчно дълго време живях и в така. Но няма ли нещо друго? Поради самия начин, по който бяха изкривени обществените и икономическите отношения, този строй по едно време затъна в собствената си неспособност да възпроизвежда достатъчно блага и достатъчно творчество, за да се развива конкурентоспособно. И не ми давайте за пример Китай, защото Китай е нещо друго. Китай направиха необходимите промени и в момента, ако говорим за експлоатация на човека от човека, тя е много по-голяма. Не в Съединените щати, а в Китай. Не, така е, факт е. Но се управляват от една партия комунистическа и се водят комунистическа държава, а всъщност имат капиталистическа економика с много силен дял на държавен капитализъм, но и много силен частен дял. Но това е друго. Не беше ли проведена системата отвътре? Да, отвънка ни помогнаха. Штатите, икономическата война, която поведоха, историята с цените на петрола, които рухнаха тогава 80-те години, затъмването на Съветския съюз в войната в Афганистан и прочее. Но системата като че ли отвътре беше проядена. Тя затова и толкова лесно рухна. Нещо, което вие не сте верили 80-те години, че и така ще падне. Бум, бум, тряса и край. Да, без всякакво съмнение. Поради простата причина, че се разкъсва... Да, говорим, че прехода... Мога се извинявам. Май началото на прехода го дадоха така най-близките до върховете на партийната и економическата номенклатура. Значи рухването на социалистическата система до голяма степен е предопределено от нейната икономическа неефективност. В така зората на социализма, нали, ти имаш патоса на това, че ето тук ще ликвидираме туберкулозата, ще ликвидираме неграмотността, всичките деца ще ходят на лагери. Бе, патос, ентусиазъм. Има, да. И всичко да. Това нещо е пряко свързано с производителността на труда. Баща ми е казал... Така съм бягал, защото няма рейс. Или през зимата съм бягал, той, Бог да го прости, работеше в Бухово. И бягал съм 19 км, за да отида на работа. И представете си на по-късен етап, кой ще бяга 19 км. И защото там не може, трябва да пусна нещата, защото ще стане страшно. Полека-лека обаче всичко това нещо се разкъсва. Нали, от... Поради много причини. Едната от причините е, че хората не стават по-равни от други. Достъпа до
до материални блага се диференцира, или както казва Бжежински, топлата вода убива социализм. И когато се появяват така допълнителни тексти, които не се разпределят по-равно, съвсем естествено се разкъсва връзката между труд и материалните блага. Това съвсем естествено стигаме до прочутата максима. Те ни лъжат, че ни плащат, ние ги лъжим, че работим. В този смисъл живееш в едно... Е, това мина. Ама трябва ли пък да живеем в някакво... След което обаче... След което... Уволчено общество с една малка група едри олигарси, тънък слой сравнително за заможни и всичко останало надолу леж. Значи... Големия проблем е не е толкова в тази пирамида. Тя съществува практически навсякъде по света. А става въпрос за изсмукването, нали, и безразличието, ако щете, именно на този слой отдолу, за който ви казвате леж, от една тънка прослойка отгоре. И то безобразно, безогледно изсмукване на последния ресурс. Ако щете, на зъбите, на чинетата, на хората от именно тази тънка прослойка. И ако задам за финал въпроса, какво наблюдаваме сега в момента, след всичко, цялото това упражнение, президентски избори, извънредни парламентарни избори, резултати от избори, какво наблюдаваме в момента? Някакво разместване на пластовете, социални, икономически, политически или просто наместване? По-скоро наместване, не толкова разместване. Вижте, до голяма степен победата в случая на ГЕРБ се дължи на селектираната, подбирана, нали, от ръководство на ГЕРБ, от организационна така потенциална Цветан Цветанов, на местни кадри, които са администрацията и местна и общинска, централна местна общинска администрация. Това са около 350 000 човека, които заедно с техните семейства прави един електорат избиратели, около 700-750 000 човека. Представете си как звучи на тези хора да се отървем от безумната, некомпетентна, крадлива администрация. Да. Нали, тези хора могат да са комунисти, могат да са патриоти, могат да са всичко, но идеята, че ще си загубят хляба, някакси... Така. В резултат, което ГЕРБ спечелих, тъй като нямаше и някакво, Бог знае какво, остро недоволство. Да, има недоволство, има ръмжене, много хора... къде по интелектуални, къде по финансови, къде по други причини недолюбват, без съмнение, ГЕРБ. И скандали, разбира се, които торпилират чувството ти за редност. Ако щете, с джиповете се квои, горските стопанства, всякакви такива неща. Но все пак нямаше някакъв взрив. При това положение... просто имаме по-скоро наместване на слоевете. Наместване, а не разместване. Наистина точно трябва така, да свършваме. Но вижте, какво ще се случи от тук нататък? Колко време ще продължи наместването и дали то ще бъде успешно? Просто тепърво предстои да видим. Тепърво предстои да видим. Как ще продължи, до кога ще продължи това наместване, колко време. Моя гост беше Кольо Колев, социолог, агенция Медиана, а на въпроса в анкетата ще гласувате ли за друга партия, ако изборите бяха днес, с което приключвам, осъвременявам резултата. 8% отговарят с да, но цели 92% не. Благодаря, че не гледахте, уважаеми зрители. Останете с програмата на телевизия СКАТ. Следва Час по България, професор Пламен Павлов.